Хайде да си припомним. Кое е рожденото име на Христо Ботев? Помниш ли го още или вече си го забравил? Не се бави. Времето тича като зайче. 3, 2, 1. Би ли се справил без трите опции? Следващият е елементарен. Националният поход по стъпките на Ботевата чета започва от Козлодуй и завършва в... Окей, елементарен е, само когато знаеш отговора. Мисли бързо. Тик-так, тик-так. 3, 2, 1. Повишаваме трудността. Какъв жанр е стихотворението Хайдути на Христо Ботев? Помисли добре или просто предположи нещо на късмет. 3, 2, 1. И преди последният въпрос, за всички subscribers подсещам, че вчерашното видео е с награда. А сега ще ви затрудня ли? Знаеш ли този емблематичен стих от българската литература? Я надуй, дядо Кавала! След теб да викна! Запея! Песни юнашки, хайдушки! Довършете поемата. Сигурен ли си в отговора си? Напиши го долу в коментарите.